Честно казано, да като се спомням, като си спомня на времето мачовете, които сме гледали тук, сигурно господин Борисов и го си спомнят. На времето с най-големите с Мохамед Али, с Джордж Форман. Не ми е минало през закрила, че ще имам и българин такова ниво в професионален. Разбира се, тогава за професионален спорт тук не може да се говори. Но ти всъщност тръгна от аматьорския. Нямаш и 20 години. Но ето, че го има. Да. И е много добре. И не съм само аз. Много спортисти и много мои колеги, които сме ходили на състезания, сме побеждавали и руснаци, и немци, и американци, сме ги пребивали от бой. Факт е, че не само, че сме добри, ми просто трябва да си повярваме, защото много пъти ми задават и въпроса, ама нали, защо, ама ти внимавай, ама то, ама или, то няма какво. Ние с нищо не сме по-слаби от другите. И мене това ме е дразнило винаги, че българин е малко чуждопоклонник. Ето, това е не, мога да, не мога да харесваме, не харесваме нашето. Винаги сме с една предубеденост, с едно, ама те нашите, той що са нашите, ще залагам за другите или нещо от сорта. Винаги това ме е дразнало винаги. Много деликатен момент. Ти... националността я няма. Точно така, ето сега, във връзка с това нещо, ти получи много добра оферта, си имал да останеш в Германия, да вземеш паспорт немски, да състезаваш за Германия. Ти обаче, макар че вън от съмнение, не съм сигурен, че са ти предлагали много по-добри условия, отколкото тук можеш да вземеш. Просто няма как да стане това нещо. И много повече пари надалява българщина. От кой ти е предаден? Много повече пари ми предлагаха и в бъдеще, и по-голямо бъдеще. Но аз мисля, че с повече труд и с усилия, и с вяра, и с постоянство ще го постигна същото нещо. Не е нужно да предавам родината си, не е нужно да предавам самия себе си, да правя компромиси с себе си само и само за някакви пари, което всичко това е временно. Ето го Димитренко, играеше за Германия. И не искам да ви кажа какво е отношението на руснаците към него, на украинците към него, на украинските журналисти. Мразат го, просто си го мразат, защото един вид ги е предал. Той мога да се състезава за друга, не мога да взима милиони, мога да е голям шампион, но това е един вид предателство. И аз абсолютно също нещо и за Бербатов, примерно, не мога да го оправдая, че не играе в националния отбор. Просто това е лично мое мнение. Не знам причината, не съм питал Пенев, но каквато и да е причината, няма оправдание. Просто няма оправдание. Домързява го малко. Ако е това причината... Еме на тия годинки. Добре, ако е толкова ниска причината, просто... Не, в кръга на шегата, но тука реши, си, че... Си, няма как друго, просто да отида и да ми сменят името и да стана само съвсем друг човек. Само Бербатов не е приял да играе в друг... Той е религията. Името на времето, религията, за да не ходи войник във Виетнам. Това обаче е друга тема. Религията е съвсем други убеждения, да. това е съвсем друго виждане. Това е лично, да. Въпросът е, че при тебе това е една много интересна позиция. Ние българите по принцип сме нихилисти, ти знаеш. Ние, както и каза, ние се отричаме, ние не се обичаме, завиждаме си и така нататък. При тебе е въпрос на възпитание, очевидно. Доколкото знам, семейството ти е било репресирано от режима на времето, но хората са запазили то, са на кой не е било. То на кой не е било. То всички семейства са били. Дядо ми, аз съм родом от Пловдив по принцип и дядо ми са му взели абсолютно всичко. Били са едни от богатите хора в Пловдив, но тогава баща ми е бил малък и са му взели абсолютно всичко. Имали са сладкарници, имали са много нещо. Но са дошли комунисти и са му взели абсолютно всичко и ние не можахме да си върнем нищо след това. Просто така. Така съм. И така съм отраснал. В такова семейство съм отраснал. Баща ми съм го слушал постоянно, си псуваше комунистите. Постоянно. Върви си с апартамента и си псува. И си ги псува. И така съм отраснал. Просто няма как да заобичам комунистите или комунистическа партия или хора свързани с тия хора. И след като я сме ти върнали нещо... Даже ние имахме в нашия апартамент, почти нямахме секция, имахме едно като барче, такова като бюфе, че всичко друго беше книги. По всяка една стена книги, над прозорците книги. Просто беше маняк на книгите. Извинявай, че сме те сложили на този червен подиум. Спортен е... Не, света, аз не го възприем точно така. Изобщо цветове и това изобщо на мен не ми влияе. И в нашето семейство така си беше, си говорихме. Въпросът е много по-дълбок, че той човек тогава, Бог да го прости баща ми, той почина, но преди няколко години, но тогава дори книгите забраняха. Забраняха всяква... Не може да имаш всякакви книги. И си беше направил тайници, беше платил много пари да си направи специални гардероби за книги. Имаше отзад тайници.
отиваше с брат ми малки, двамата, викам, та, трябва да хуме да си играме. Той вика, не, вие великаните с мене. И ни мъкне по Славейков, ходиме по специални хора намираше, които внасят книги, забранени книги. Те са си били обикновени книги, но тогава са били забранени. И ги криеше в апартамента специално за... А вие питали ли сте го на баща си? Идваха дори доносници, идваха доносници, които примерно от блока, от входа тогава, всичко беше доносници. И казваха на полицията, идваха хора да проверяват какви книги имаме, иземаха му. А защо Кубрат и Тервел имената? Защото баща ми беше историк, в смисъл обичаше историята, беше изчел много книги. Без да чете книга нямаше ден, който да не чете. И обичаше историята, знаеше историята на България на изус и така ни е кръстил нас. На майка ми е казал, за момичетата, твое, на тебе оставам имената, но за момчетата аз отговарям. Но и те сигурно са такива... Еми сестра ми, едната, Виктория, Боряна, Ани, пак са хубави имена. А господин Борисов, той направи един лек преход такъв към футбола, като зачекна темата за Вербатов. Апропо, вашето мнение, какво е за неговия отказ да играе за националния отбор? Първо, аз му свалям шапка на Кубрат за това, че извади българското знаме и с него се обгърна в Германия, когато имаше най-голям успех. И че при толкова мачкане през годините, вместо да почне да говори, тая държава ми е взела, тая държава ме е унищожила, той е по-патриот от патриотите. А не искам да ви кажам колко българи ме съветват да направя точно обратното. Българи. Ами те и най-малко направиха. Българи казват, никой няма да се отблагодари. И така и така, но аз не търся благодарност. Аз го правя заради себе си, защото аз съм такъв и така мисля, че трябва да бъде. Трябва да ви кажа, че той ще остане в историята с това. Много други, които са предали, ще вземат някой леп или долар и никой няма да ги помни. Така че човек, когато губи, не знае какво печели. Иначе причината Бърбатов да не играе си е негова лична. Така или иначе аз поне не съм я чул да оповести. Намекна конфликт с хора от изпълнителната професия. Не знам нещо. Какво значи злоба? Злобата се изявява към всички наши. Той Кубрат е казал злоба. Аз какво да кажа, като ме писаха по вестниците, че са ме пребили, че съм в реанимация, че съм едва ли не на смъртно легло. Аз си бех жив и здрав и тренирах. Доли журналистите дойдоха да ме снимат в залата, не вярваха, че не е истина. Тебе след Пекин бяха те отписали след Пекин. И не Борис само след Пекин. Сумата и интриги по национални отбори и още от деца. Докато хората се правяха на мутри и на какво ли не, ние сме тренирали и сме били по залите. Сме вярвали в някогашните успехи. Макар че много момчета като мене спряха, изкараха казармите и приключиха, защото просто не си заслужаваше. Доколкото сме информирани, твоите сестри имат доста така високо образование, се знаят по... Високо образование. Едната сестра има икономическо образование, другата ми сестра знае 3-4-5 езика. Не знам вече колко са. Третата и тя също знае, работи към едно посолство. Брат ми са второ висше учи. Само аз съм най-зле така, но няма как от бокса, няма как. Аз съм във ВИФ в момента. На коя година? Еми, вече съм 6-та година, 2-та година. 6-та година, 2-та година. Знаеш как им викаме тия студенти, не брат? Може и повече, не знам. Но... Хайдълбергски. Хубавите неща стават бавно. Бавно, да. Абсолютно. И там не е лошо, има... Господин Борисов, тъй като зачекнахме малко темата, да. Ние сме съгласни с част от нещата, за които и Димитър Вербатов не беше съгласен. Критики към управлението, към Българския футболен съюз. Наистина, кога реформите в българския футбол да не звучи като 85-та година онези уводни стати в работническо дело, кога ще забързат? Кога? Кога ще се намали тази пуста група, да се дигне нивото на футбола? Това са неща, които касаят само футболния съюз. Всяко мое изказване е намеса на държавата в не, вие имате право да просто си кажете. Аз мога да кажа, че хубаво беше Бербатов, ако... Не вярвам да го мързи, защото не е мързелив човек, но може да играе 10 минути, може да играе 15, може да дойде в събраканата, ги надъха. Може да излезе на пистата, той е толкова добър футболист, че противника само ще си мисли дали ще влезе или няма да... Той ще има психологически ефект, да не говорим с такива отбори, айде Италия може да не се оплаши от него.
Но с те отбори, които по-слабичките играем, те само като му чуят името и с два гола тръгват. Негова работа си, разбира се, но... Той обеща след няколко години се върна с костюм. Гледах филма на Стоичков, не знам дали го гледа. Не. Но си заслужава да се види, защото така малко се върнахме в годините назад. Уникален спортист. Това, което Стоичков е направил по Барселона и изобщо в спорта, златни топки, сега гледаме Меси. И същата златна топка е държал Стоичков. И го маскариха, тук кой ли не се упражни по името му. Но ето, филма е една много е добра перспектива и аз се надявам, че сме живи и здрави след 10 години, може и за Кубрат да се види такъв филм. Защото е хубаво, хората забравят бързо това, което се е случило, а с този филм ни върнаха в много славни години и на националния отбор, и на клубните му отбори. Но ето, че и Христо Стоичков е против, извинявам се, че се е така, нали, но и той е немалка фигура, която се изказва против настоящото ръководство на футболния съюз. Не, все знаеш, понека да диференцираме така въпроса. Държавата не може да се бърка в футбол, не, и това го каза ясно. Държавата се бърка веднъж, когато ги приименува Левски ЦСКА на Витоша и Средец. Защото и е наказуемо, това да го кажа. Първо, той е наказуемо, второ, не е допустимо. Трето, ако си спомняте, след Европейското първенство, когато още златното поколение играеше, с победа равен и загубен, това беше отчетено като пълен успех. Да. Смени ги треньора. Така че зависимост от това, откъде го гледаш това ръководство. И ако не са доволни клубовете, си направят конгрес. Така се решава. Тук, не си е доволен, тук става дума за вашето мнение по въпроса. Той точно моето това... мнение не мога да го израза. Добре, харесва ли ви първо? Факт е, че най-талантливите, най-талантливото ни поколение футболно, за и най-големите постове след това в футбола. Ако те не могат да се оправят, да. Моля. Това беше неизбежно. Беше неизбежно, неизбежно. Като те не могат да се оправят, кой ще дойде да ги оправи? Бербатов обеща след няколко години. Бербатов каза след няколко години се връщам с костюм. Добре дошъл, е. Да дойде да си проведе битката, да си я спечели. Аз като не ми харесваха комунистите, ги бих на всички избори и им взехме всичките играчки. Сложихте костюма. И да. Така че... сме отмъстили за неговия баща. Добре, чисто за Палянковски. Хареса ли това първенство в момента? В този формат са 16 отбора, половината от които изнемогват. Виждаме ето случаи в Миньор Перник, това, което става. Имаше такива случаи, не един и два. В Б група, да не говорим, отбори преди да е почнало първенството, се отказват. Това нещо харесва ли ви? Тук говорим, нали, само като мнение. И в Испания, и в Англия има накрая отбори с по няколко точки. И другите имат по 80 вече или колко. За по 10-15 кръга минават 35 точки. Разликата... доста по-малко имат, да, но... Да, тази година по-малко. Миналата Барселона доста по-малко имаше, така че... Въпросът е, че не могат да финансово... А и Реал Мадрид с много малко точки може да бие Барселона и вземе суперкубата. Е, така. Да, така че там да не ги гледаме Барселона. Малки радости, но разликата е огромна в тези първенства. Така че и тука... Аз съм казвал за себе си, че по-малко първенство с по-малко отбори ще е по-качествен футбол. И вие виждате в общи линии те защо се сдружават сега по-големите отбори. Защото те инвестират в футболисти, инвестират в бази, имат продукт и те искат да го продадат този продукт на телевизиите. Тези, които не са инвестирали в база, не са инвестирали в футболисти, искат да вземат същите пари. Няма как да ги вземат. Няма равенство в живота. И никога не е имало и няма да има. Това в първобитно общинния строй не има. Така че винаги ще има по-слаби отбори. А, между другото, там пропуснахте Благоевград. Възстановихме базата на Благоевград. Да. Плюс осветлението, плюс да. Много работи. Пропуснахте Стара Загора. Пирин няма кой да го възстанови. Стара Загора също помогнахме на клуба. Направихме им осветление. Сега правим в Велико Търново същото. Мога да изброявам още. Добре, господин Борисов, не може да се намесите в, разбира се, това е абсолютно вярно, но в проблема с черното тото категорично може да се намесите. Да, и там се работи. Какво се работи към днешна дата? Като ги изгърмат някоя сутрин, ги чуете, ще разберете.